Имаме ли ланец или не? Значението е без значение, защото бита трябва да почне от това, братле. Аре да има и бас. Ей, хора, какво става тука? Май стана хардкор. Да, бе, знам. Но пак въпреки това ще ги подам. И никога няма да ги изям. Това, което правя, няма да забравя. Ще издава и накрая по-опак ще ги прибавя. Ей, сори, че не си платих с хода. Влезах без да ми искам. Но пък въпреки това ще го изтискам. Не претискам, ще натискам и накрая по-опак. Пак ще пискам с пълни глас. Рибите подбирам и стартирам. Няма да се спирам, ще рапирам, защото мога. Ей, пак не, но пък въпреки това ще благодаря на Бога, защото ми даде този талант. Аз ще бъда интригател и просто такъв. Винаги ще бъда пръв, що се борем като лъв, но после да капвам кръв. И ето как отпусела, май пак стана фри, да говоря за някакво си нещо. Винаги накрая ще бъде горещо.